План с... Аз съм с Веско. Стиви Геймс. Ето го. Здрасти. Там някъде. Той снима и той е на Clash of Clans. Сега. То фейскам ще го махна, майка му да е. Така. Така хора, виждате ме каква съм ръжка. Както и аз съм ръжка. Виждате много добре. Съм си тотална ръжка. Аз съм бати ръжката. Трябва И както виждате, да се поправим. влезте в този клан, запишете си го някъде и влезте в този клан. Кланът се казва... сега ще ви го покажа. spcomen.ofc. Тоест Supercell.com English официал клан. Сега Така. ето клана. Това е клана. Запишете си го някъде, ето го тага. Ако искате, ще има линк в описанието. Ето. Ще има линк в описанието. Ще има линк в описанието за клана. Сега сме 3, да не станем 300. Така ще има линк в описанието за плана. Сега нека да направим... Да, хора. И... моята... Левчето ми падна. Моята атака още не е готова. Да. Да, хора. Утре ще направя клип. Ти ще ми дадеш малко големи. Ще такова с големи хора, добре. Ще такова с големи. Дай Богомил да го кикнем. Богомил? Няма да тръпваме. Чакай го видео. Но той е слабато. Той сега я играе. Що да го кикнем? Казах, че ти е слабак. Ама си прави плана на втори лев. Моя па на четвърти. Моя на трети ще правя на четвърти. Хора нямам в момента билдъри. И аз нямам. Правя си мината на 12 лева и голема. Нека ръли на втората. Аз ги правя. Всичките на 9 ще ги правя. Ти смайнах ли фейскама? Аз като много ще се отсъдя на тук. Така да го сложа. И хора, отново сме тук. Така. И хора, виждате на този телефон навънка. Знаете, че като фармите трябва да сваляте правиме, купи. хора. Като фармите трябва да сваляте купи. Аз като фарма дигам купи. Как става това? Много Аз свалих купи с няколко барбарянчета. Вие много от добре 1000 знаете, аз съм ви разказвал как свалям Не, купи. Разказвал съм ви как свалям купи. Тоест как дигам купи и фармя. Намирам тонхали вънка. Шием на битка. Гътам тонхала. И почвам мините. Почвам ги яко. Да. Ще се върна след като Чуда намеря с тия някой. пари да се поправят. Да, хора, намерихме един. Така. Има ли некъде? Някъде. Ама няма. Добре. Пускаме ги всички тук. Останали. Този го обрахме хора. Вижте колко пари имам, хора. О, ес, така обичам много. Ес. О, хора. Рай. Гледайте какво става, гледайте. Обичам ви гоблинчета. Аз ви мраза. Не бъдикам са. Те са хубава единица. О, обичам ви. Събирай си, бе. Аре, бе. 100 диаманта. Супер. И съм на 50 голямо. Минат. Голема. Не, просто се събирам за друг билдър. Да ми избега. Опа. Не искам да... Хора, 8 купи спечелихме. Аз спечелих 4. Не са кой знае колко. Така хора, видеото се чуда сега ли да го качим, нямам батерия. Няма да имам батерия. Аз няма имам, че съм на 90%. Така, И да, хора, аз най-след къде ще това е от мен 250. това съм аз, GameBG и ще свършим клипа за сега. Чакай,